Здравейте на всички, добре дошли в моя канал. Велик ден е само след няколко дни, затова в днешното видео ви показвам красива и интересна, но все пак много бърза и лесна декорация за предстоящия празник. Нещото, което искам да кажа още в началото е, че за този проект е най-вероятно да нямате всичко необходимо в къщи около вас и ще се наложи да купите няколко неща все пак. Така, нека започваме. Първата ви стъпка е да огънете виличка, така че да може да стъпи добре на чиника и да застопори чашка в другия ъгъл. Потърсете такава виличка, която да се огъва лесно. Признавам, че това е доста труден процес и на мен лично ми се наложи да помоля за мъжка помощ. След това обвийте виличката в хартия с подходящ цвят или я боядисайте. По този начин по-лесно ще я прикриете по-късно. Застопорете виличката към чиниката, използвайки здраво тиксо, като я разположите по-към ръба. След това обилно минете с горещ силикон. Повторете същите стъпки и за горната част. Аз имах малко проблеми пред тази стъпка, защото не бях огънал достатъчно назад горната част на виличката, нямаше как да се закрепи добре плетеното ми панерче. Затова залепих няколко слоя картон от кашон точно на ръба на панерчето ми и по този начин реших моя проблем. Отново закрепете с здраво тиксо и минете с горещ силикон отгоре и по ръбовете на тиксото. Преминаваме и към декорацията. Аз избрах да използвам изкуствена трева, жълти пиленца и разбира се яйца. Започнах с разполагането на изкуствена трева. Съсредоточих се в долната част, за да покрият добре чиниката. Смесих жълт и зелен цвят. Залепих я отново с горещ силикон. След това по средата добавих 2 пиленца, за тях разположих 3 декоративни яйца, сложих и 2 в горната част и най-накрая завърших всичко с няколко по-малки шоколадови яйца. И сме готови. Харесва ми идеята за тази така наречена летяща чаша, защото може да си ги персонализирате напълно. Както виждате, аз използвах плетено панерче вместо чаша, а относно с какво и как ще декорирате, всичко става ваш избор. Благодаря ви, че гледахте това видео и се надявам то да ви е харесало. За повече вдъхновение посетете моят блог и Facebook страницата ми.